резултатът ще бъде съвсем друг. За да бъде информиран този избор, е добре да знаят какви са и плановете на политиците при една или друга вариация на резултата. Така или иначе никой не отива с знанието какво ще покаже изборния резултат. И ако стъпим на осреднени социологически прогнози, вариант да подкрепите правителство на ГЕРБ има ли, ако влезете в парламента? Вижте, най-важно е за какво ще се прави правителство и за какво се отива в парламента, с каква идея се отива там, с какъв пакет от решения на болните въпроси. Изборите не са за политиците, нека да го кажем ясно. Изборите не са за това политиците да се подредат по определен начин и да направят някакви решения за участие във властта. Изборите са да излезе България от кризата. Така казваме ние и дълбоко вярваме в това. Тоест, това, което ще правят политиците е тяхна работа и засяга само тях. А дали те ще се умеят да извадят страната от кризата е съвършено друг въпрос. Това според нас е по-важно в момента. Да ви кажа откровено, аз тези въпроси, които вие ми задавате, не ги чувам в страната. Там говорят съвсем други неща. Говорят примерно за несигурността на реколтата, за това, че им налагат ниски изкупни цени. Това е функция на политиката и функция на управлението. И Борисов сподели, че не го питат за подслушванията, но подслушванията тема ли са според вас? По един въпрос има за подслушванията, въпреки че те са оказали много сериозно въздействие върху хората. Знаете ли какво е шокирало хората? Обстоятелството, че в България действително няма върховенство на закона. Обвързаността на прокуратурата с такива непочтени дела, така меко да го наречем, това шокира много хора. Както и трябва да знаете, че абсолютно единодушни са по отношение на връщането на лиценза от Върховния административен съд на Лукойл. Защото всички знаят какво значи монополна цена на течните горива и всички си дават сметка, че опита да се наложи контрол върху тръбата, върху акцизните складове беше правилен, а пък обратно поведението на съда създаде тази обстановка на несигурност. В този смисъл хората реагират на нещата, които ги засягат. И ще ви кажа защо. Понеже в Североизточна България бях тези дни всичките, защото работят земята, защото купуват дизелово гориво, нали? Защото са планивите в момента. Никой ли от хората, с които се срещате, не ви задава въпрос, господин Костов, ако евентуално се стигне до даване и използване на мандат, например от БСП, и се стигне до сформиране на програмно правителство, каквото вече заявиха от БСП, че смята да направят, и то начало с ваш бивш колега, не ви да присъедините и да подкрепите с експерти, с участие, дори с гласовете си в парламентарна зала на такова правителство? Питат съвсем друго. Добре, ние питаме тогава. Питат как да спрем децата да не напускат България. Всичко това е функция на управлението. Казват, умира страната, изчезваме, опустяваме, вижте, няма такова. Те говорят такива други неща. А те са свързани обаче, те са следствие на политика и на управление. Кажете, ние ви питаме тогава, ние като граждани, в такъв случай вие бихте ли подкрепили, било то с гласовете си, било то с експерти, един такъв вариант, понеже той се налага? Ние ще подкрепим правителство, което съдържа много силни антикризисни мерки. Изобщо правителство, което е събрало компетентност и решителност да се пребори с кризата. Такова правителство е възможно. България е имала такива правителства в много трудни моменти. Изведнъж ни осенява разума, нали? Ние правим компромиси, правим тези усилия и поемаме напред. Най-силното нещо, което може да изкара България от кризата, безспорно е националния консенсус. От тази гледна точка всички неща, които в момента се говорят от типа на това, тези избори не са важни, ще има избори през есента, няма да има правителство и прочее. Всичко това нещо, знаете ли какво прави? Вкарва апатия и вкарва нежелание у хората да гласуват. Тоест, изкарва ги от политическия процес, а не ги вкарва вътре. Отговорете така обаче. Пламен Орешарски. Изговорена номинация. Бивш заместник финансов министър при вас, бивш заместник председател на СДС. Т.е. човек, когото като експерт и като потенциал вие сте го ползвали. Там е много ясно. Такава формула бихте ли? Там е много ясно.
Кое? Зад Пламен Орешарски стои строителството на АЕЦ Белене. Строят изразходвани 1 милиард 800 милиона. Той ги е платил тези пари. Той не е спрял това нещо. Той, когато го питахме откъде ще намериш 22 милиарда да построиш АЕЦ Белене в коридорите на парламент, той каже, ще ги намерят тези пари. Не стои ли зад управлението на ОДС? Което е лъжа. Вижте, което е лъжа. Което е убийство на страната, на икономиката й. Както и желанието да се национализират някакви компании. Защото трябва да се извадат пари. А всички знаем, че пари няма. Това стои зад Пламен Орешарски. Програмата е друга? Едно правителство. Ама това им е програмата. Те с това се явяват на изборите. Те казват, печелим изборите и почваме да строим АЕЦ Белене. Сега, това са несериозни неща. Нали разбирате? Вие ме питате дали ще застанем зад такава политика. Това не е антикризисна, това е прокризисна политика. Не можем да застанем зад нея. Ако променят програмата така, че да е консенсусна. Как да е? Кога да я променят? Нали сега се явяват на избори? Кога след това? След това. Това не е ли измама? Измама е да не би да не се е случвало. Защо не застанат? Да не би да не се е случвало. Защо не застанат и не дискутират, не си кажат, ние сме с тая програма заради примерно нашите избиратели. И имаме готовност да изменим. Ето, вижте, аз всеки ще измени програмата при програмно правителство. Демокрация за силна България и Български демократичен форум няма да изменят програмата си, защото сме дълбоко убедени, че тези мерки, които ние предвиждаме, всички тези политики, са политики във вярната посока. Те ще изведат България от кризата. Ние не сме склонни да правим компромис с тези неща, защото всеки компромис е в състояние да вкара страната още по-дълбоко в един дълъг период на политическа нестабилност. Има по-лошо от избори през есента. То е години на политическа нестабилност и на разпад на държавността. Това е по-лошо. Но все пак вашето послание към хората, които смятат да гласуват за вас или пък се колебаят, една скоба. Много хора не знаят за кого да гласуват. Нашето послание тези дни е свързано с сигурността. Посланието ви за това с кого бихте се коалирали, подкрепили или в чие управление бихте участвали с мнение, експертност и гласове? Отговор е, ще застанем и хората, нека да го чуят този отговор, ще застанем зад това правителство, което има компетентност и решителност и е в състояние да изведе страната от кризата. Ако ни няма зад това правителство, значи дълбоко не вярваме, че той е в състояние да извади България от кризата. Това е отговора в момента. Това трябва да знаят хората за демокрация за силна България. И още нещо. Трябва да знаят следното. Много години ги лъжат. И всички тези думи загубиха смисъл. Реформи, промяна, модернизация на страната и какво. И от този род. Същевременно не казват следното просто нещо. Ако има истински реформи, ако има истинска антикризисна политика, страната веднага ще започне да излезе от кризата. Това е по-съществено, отколкото всичко останало. Не можем да лъжим хората в продължение на 4 години, както лъгаха последните години, че правят реформи и че помагат на България, а всъщност България да влиза все по-дълбоко и по-дълбоко в кризата. Значи два са маркерите, по които ще се познае нашето поведение. Дали ще застанем зад правителство, което има капацитет да изведе страната от криза и веднага дали ще се почувстват още в първите месеци влиянието на мерките, които ще се вземат. Използвам ваша дума. Излъгахте ли вашите бивши партньори, с които трябваше да направите силно единство, защото при разрива ви беше използвана думата липса на доверие, изгубихме си доверието. Имаше ли лъжа във вашето отношение? Истина ли, че сте искали от Иван, от Надежда Нейнски, Ваньо Шарков го изговори това нещо пред вестник Преса. В началото на миналия месец 1 милион лева, нещо като депозит, за да участвате в изборите. Тя казала, не, аз нямам 1 милион лева и в това общото е разтурило вашето отношение. Не, това не отговаря на истината. И на този въпрос поне 10 пъти сме отговаряли от тогава до сега. Не отговаря на истината. Истината е, че ние се разбрахме, че ще участваме съвместно в финансирането на кампанията. Ще си поделим разходите. Не 1 милион, а колко? Ще си поделим разходите и това беше договорено заедно с председателството. Но това никой в момента не го интересува. Милион ли е напротив, интересуваха го хората, които смятаха да гласуват. Можеше да е милион, можеше да е по-малко, зависимост от участието в листи. Откъде може да намери един евродепутат 1 милион лева или група депутати, част от тях в 41-то Народно събрание бях като Ваньо Шарков? И това не е мой въпрос.
Това Да си наистина намерят. смятате, че е нормално да това ги наистина извадят и не да е ги наш вземат. въпрос, но участието в изборите изисква участие с ресурси, с средства, с Това Вие наистина колко знае. вложихте в тази коалиция? Моля? Несъстояла се. Вие като партия, колко вложихте в тази коалиция? Ами ние ще вложим това, което е разрешено по закон. Това обаче наистина означава, че хората, които протестираха срещу бедността, искаха свое представителство, твърдяха, че има, най-общо казано, един картел между политическите фигури, че не могат да бъдат пропуснати нови лица, е факт с тази финансова Вие бариера. къде виждате точно гласа на протестиращите в нашите кампании в момента, освен в програмните насоки на демокрация за силна България? Аз не го виждам в всички тези разговори, които водят останалите политически партии за тези кампании на нападки, на черен пиар и прочее. Всички тези разговори, как всеки ще управлява самостоятелно. Става дума, че политиката е за богати хора, които могат да намерят 1 милион, а всички останали, които търпят на гърба си решенията, включително и на собствения си избор, не са допуснати по никакъв начин да имат излаз към вземането на решение. И това се потвърждава не само, не говоря просто за този милион, а по принцип. От протестиращите и този човек, който водеше протестиращите в София с мегафона и с микробуса е в нашата листа в 25-ти избирателен район на второ място. Ето ви протестираш, който Безплатно може да се включи в политиката. Ами, като има с какво да участва и като има подкрепата, разбира се. Това беше причината да се разделите с Надежда Нейнски в навечерието на регистрацията на Синьото единство. Прекратяването на преговорите от тяхна страна. По каква причина? Питайте ги тях, защо напуснаха преговорите. Това не е мой въпрос. В момента въобще не е мой Някакво въпрос. чувство, за съжаление, има ли за несъстоялата се коалиция за Синьото единство? Ние си Хората, които смятаха, че това ще е някакъв нов възход на Синьото, бяха много разочаровани. Ние си обещахме след 12-ти, в момента не са разочаровани, можете да ми се доверите напълно. В момента на много места тези хора участват активно в кампанията и правят кампания, така че и сме си обещали след 12-ти да продължим заедно. И ще продължим заедно проекта си политическия за обединение. Един въпрос... И аз това навсякъде го обещавам на хората. Един въпрос, свързан с изказвания на Бойко Борисов. Може да коментирате и това, че бяха времена, когато БСП срещу СДС, това бяха двете конкурентни, основни партии. Сега нещата са ГЕРБ срещу БСП. Дълъг може би ще е разговор, защо се стигна до тук, но Борисов какво казва тези дни? Пак в Североизточна България. Там сте се засичали през 1-2 дни по време на обиколки. Пръв приятел на комунистите, квалификация по ваш адрес. Една дума не е казал срещу тях, една дума срещу Костов не са казали и те. И те се наричат дясна партия, не ги е срам. И са се обърнали срещу нас да върнат БСП, ДПС и всички тези на власт. Упрека е, че вие работите за едва ли не за тройна или друга, поне двойна коалиция БСП и ДПС. Вие това ли ме питахте от самото начало? Това ли беше идеята на разговор? Аз да бъда сложен тук нещо като оправдаващ се човек, не, който... Защото вие през цялото цялото време това ме питахте. Вие ме питахте за Пламен Орешарски. Всъщност, вие сте ме питали за думите на Бойко Борисов, които са черна кампания. Това няма нищо общо. Това няма нищо общо, пак да кажа с истина, исканията на хората. Това не е нещо, което ги интересува. Ако има избиратели, за които Бойко Борисов и Цветан Цветанов са алтернатива на господин Станишев и на Алексей Петров, там и на Първанов, има такива избиратели, те ще си ги гласуват тези двамата. Това е защото така са преценили. Но сега аз да сядам тук и да се обяснявам по думи на Бойко Борисов, които, прощавайте, меко... Добре, теза, ама що за теза е това? Що за теза е това? Това е въпроса. Ами ако ми разрешите, това се казва от човек, който национализира парите на здравната каса. Това са наши здравноосигурителни вноски. Това се казва от човек, който прибра пари от доброволното пенсионно осигуряване. Това се казва от човек, който реабилитира Тодор Живков и то на 2-3 пъти. Това се казва от човек, който въведе полицейщината и страха в България. Наново. Това се казва от човек, който си послушваше министрите и си го признава.
Това се казва от човек, който е възстановил най-грозната полицейщина, милиционерщина от преди 10 ноември. И аз трябва да се обяснявам по тези думи. Защо трябва да се обяснявам по тези думи? Делата на хората говорят достатъчно ясно за това. Понеже се почувствахте репресиран от начина, по който водим интервюто, кажете тогава първо, второ, трето за подобряване живота на хората, това, което ви говорят на място. Мога да кажа, моля ви да не търсите конспиративност в логични журналистически въпроси. Както Бойко Борисов питаме, когато вие го критикувате, така правим и обратно. Така че, моля ви, не търсете конспирация. Сега кажете наистина за посланията на партията. Много ви благодаря, че ми давате тази възможност. Ние сме на третата стъпка на нашата програма, основната, това е сигурността. И виждаме няколко изключително тежки проблема на страната, които минават през политики на сигурност. Първият проблем е, че чувството за несигурност на хората, за здравето им, за спешната помощ, за образованието на децата им, с пенсиите, чувството за несигурност, която стресира пенсионерите, между другото, трябва да ги видите как се държат по време на събранията. Чувството за изоставеност на цели социални групи, етнически и прочие, за изолацията им в гета, това чувство води до демографска катастрофа на страната. Дайте решение и примери. Ние знаем много добре, защото политиците само по кампания се виждат с хората. Ние знаем много добре как живеят хората. Има десетки. Не се виждаме само по кампания. Ние поддържаме непрекъснато тези контакти. Решенията, нека да кажа втората причина. Втората причина, поради която няма икономически климат и няма предпоставка да излезем от кризата, е обстоятелството, че престъпността и самото полиция, която така в момента работи, както работи в момента, са причина да създадат страх и несигурност за инвестициите на хората. Бизнесът в момента е изнудван, рекетиран, малтретиран и то не само от монополите, той е малтретиран и от МВР, малтретиран от контрабандния внос. Изобщо от това, че цели сектори на пазара са опустошени, защото някъде някой прокарва китайско карго и така нататък. Давайте лечението какво е. Това искат да чуят избирателите. И последно, да, за съжаление, целият ни разговор отиде в обяснение за други неща. За всяка една от тези констатации ние имаме конкретни политически решения. Но най-важното, че в момента няма в България върховенство на закона. Имаше върховенство на политик, един или на двама. Имаше върховенство на монополисти, имаше върховенство на мафията. Това ни упрекват Европейския съюз. Нямаше върховенство на закона. Ние считаме, че без радикална реформа на съдебната система България няма да има възстановяване. Това, например, означава да се направи промени в Конституцията, прокуратурата да мине към изпълнителната власт и да си носи отговорността. Че няма да се стигне до промяна на Конституцията. Ще се стигне до промяна, ако се изработи национален консенсус, защото такъв консенсус е възможен. И той трябва да се случи, защото и протестиращите, ето сега се връщаме към това, което протестиращите искаха. Ето го гласа на протестиращите, който е забравен напълно. Те поискаха промяна на Конституцията, за да се отстранят дефектите на българската демокрация. Нали така? Доходите... Кой говори в момента за промяна в Конституцията, освен нас? Никой. Не говореше постоянно за промени в Конституцията. Не знам дали точно в този аспект, но доходите, на мен пък ми се струва, че гласа и на протестиращите, а и на тези, които всяка сутрин ни звъните по телефона и пишат и писма и връзка и с нас, и репортери на място се срещат с хората и от малки населени места, е свързан с доходите. Всички тези приказки за намаляване на цени на едно или на друго, за регулиране, така, увисват в въздуха. Дайте решение как е възможно да се повишат доходите на хората, не механично, а така, може би пазарно. Доходите на хората могат да се повишат само ако спре свиването на пазара. Българският пазар е в колапс. Той се свива непрекъснато. От него се откъсват големи части и излизат в чужбина поради монополни цени, поради
прекалено бързо увеличаване на монополните цени в сравнение с цените на останалите немонополизирани сектори на пазара. Дължи се на унищожаване на работни места, което се получи вследствие на злоупотребяваща с властта си местна и централна администрация. Добре, как е големия въпрос, чийто отговор остава липсващ? Кое как? Как ще се създадат отново работни места? Войни трябва да се водят. Войни с монополисти, войни с мафия, войни трябва да се водят с заграбилата власт, чиновническа прослойка. Трябва да се водят битки заради обикновения човек, ако човека се сложи в центъра на политиката. Тежки битки трябва да се водят. Сериозни. В тях трябва да се влее с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичките компетентности. Кажете 3 битки. Ето тези, аз току-що ги казах. Това звучи общо с монополите, всеки го казва. С монополите, с картелите, с бедността, ние го с казахме преди 4 години, всички считаха това за екстравагантност. Така че не казвайте всички, казват. Всички повтарят след нас нещо, което е трайна политика, която ние сме водили в продължение на последните 4 години. Защото сме забелязали това нещо. Ние сме хората, които казахме, че България мафията има държава. Ние сме първите, които сме го казали. Така че това че сме видяли слабостите на страна, сме предупреждавали за тях, че сме търсили решения, опитвали сме се да постигаме консенсус, само и само да започне решаване на поне един от тези тежки проблеми. Ето, например, сега, защо не реагират всички на това, че съда върна лиценза на... Дадохте един пример, затова ви призовах с стъпки да кажете други примери. Стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Дайте ги, искате ли да чуете обикновен човек, който със съпругата си продава кафене срещу офиса на Демократи за силна България? Той трябва да изпълни 29 изисквания на инспекцията на труда. Трябва да води дневник, трябва да инструктира сам себе си, жена си и трябва да пази кафенето, в което има една кафемашина и няколко такива хладилничета за минерална вода и за сок. И искат да му затворят, защото нямало достатъчно там въздух ли, не знам, някакви такива неща. Как ще му помогнете? Как се казва този човек? Нов кодекс на труда ще приемем, ще либерализираме пазара на труда, ще снемем всички тези ограничения. Това ще направим. В Сливене срещу нас. Не съм попитал човека и няма смисъл да питам. Ето ви друг пример. Човек има лиценз за добив на дървесина. Да, дадаха го пример в Смолян. Иска да стане от едноличен търговец ООД. Вероятно заради синовете си, защото иска да им остави бизнес. Лиценза, за да го прехвърли от едноличен търговец на ООД, му трябват 50 разрешителни. Огромната част от тях е информация, която е в самата администрация. Той човек губи пари, губи време, губи нерви и се занимава с неща, които администрацията трябва да свърши, ако му е в услуга, а не властва върху него. Ето това е ежедневието на хората. Още примери. Още един. Примери колкото искате. За какво да ви дам точно пример? За начин, по който биха могли доходите на хората да нараснат. Не говорим за механично преразпределение на средства, които са оскъдни, а за задвижване на целия организъм като пълнокръвно работещ целият организъм, за да се въздигне страната, ако говорим за големи стратегически неща, примерно, да кажем и нещо такова, за да е ясно. България трябва да направи поне в 3 посоки големи усилия, но не да строи АЕЦ Белене, а примерно да построи пътя Кулата, София, Видин, Дунав мост 2. Защото по този път ще минават огромни товари. И около товарите винаги върви цивилизацията, градовете и прочее. Този проект е наистина стратегически, защото спестява на Европейския съюз, на всички европейски логистични фирми, неколкократна обработка на митнически товари. Това е изоставено от преди 12 години. Ако беше направено, сега целият Видински район, целият северо-западен район нямаше да е в толкова тежко положение, каквото е в момента. Друг пример е инвестициите за оползотворяване на ефективността на българските води.
най-ценното нещо, което има България, не е неограничен ресурс, напротив, ограничен е и трябва да се пази. Трябва да се, всяка капка вода да се съхранява, защото водата след 10 на години казва, че е по-скъпа от петрола. Стратегическо направление за България е да управлява добре и да оползотворява максимално ефективно своите води. Когато преди 15 години ние излязахме с този проект, насмешка беше реакцията на медиите. Знаете ли колко странно, но насмешка. Не знам. Ето аз ви казвам в момента. Това е изоставен проект или така страшно изкористен, както примерно на Цанков камък, че обърнат по обратния начин. Още един проект да ви дам голям, който може да вдигне България на крака. Това е пристанище Варна-Запад. Това е интермодалният терминал, който свързва пристанище Варна-Запад с пристанище Руси и оттам по Дунава да изпрати товари в центъра на Европа. Ето ви друг гигантски проект, който правителството на Бойко Борисов бави. Знаете ли колко... Аз почти 2 години се занимавам с това да убеждавам Министерството да задвижи този проект, да направи един честен конкурс, да привлече могъщи инвеститори, които да вложат едни 500 милиона. От мен последен въпрос. Не знам дали е възможен кратък отговор. Все пак, едно да не ви обиди този въпрос. Защо днес, преди тези избори, основните конкуренти в ляво и дясно са ГЕРБ и БСП, а не ДСБ и БСП? Какво стана? Бяха времена, когато имахме ясно ляво, ясно дясно. Какво стана? Защо ви няма в тази основна конкурентна двойка? Ние сме в тази основна конкурентна двойка. Това, че хората в момента или преди години се увлякаха по фалшификат на десницата, аз го обясних преди в началото на предаването. И дадах точно примери защо ГЕРБ не може да претендира да бъде десница, защото всичко, което извърши, не си го позволиха дори и Българската социалистическа партия. Самото управляване с страх на страната е най-голямото прегрешение на ГЕРБ и най-силното разобличение за това, че те не могат да бъдат антипод на Българската социалистическа партия. Те са от едно котило, те са произведени на едно и също място. Те са наследници на една и съща партия. Техният кумир е Тодор Живко. Той трябваше да бъде реабилитиран. Това е истината за сега. Дали те временно ще се умеят да разиграят този театър, да бъдат представени като конкуренти, като антиподи, както беше по времето на НДСВ, ако си спомняте на изборите 2005 година, пък накрая се стигна до тройна коалиция. Времето ще покаже. Финал на този разговор. Благодаря ви за това гостуване.